Да и не работи. Нали? Чашка ли? Чашка, да. О, майчице, не беше добра идея, май. Оле, бе. Дишай дълбоко, то не има въздух, бе. Много е стръмно. Оле. Стръмно ли? Да. Езика изплезих. Оле ли, майко? Не мога да разбера. Що винаги, когато съм дебела, ма карате да изкашвам върхове и пещери. За да отслабнеш. Да спрем малко на пейката. Хайде! Тия двете малките нямат стигане, бе. Хайде! Крачка по крачка. Още малко. Хайде, Кремика, още малко. Не се отказвай. Съм, бе. Супер. Беседка. Изгаси цигарата тук. Не ми е ясно след този баир кой си позволява да пуши. Защото свършва и така. На 4 крака. Сърцето ми ще скочи. Да, хайде напред. Дай ръка. Още малко. Кой има там, Анджи? Оле! Пари! Оставено за късмет. Ай, цяло левче. Хайде. Отиде ми с чая. Ако имах пари, щях да пусна цяла стотачка. На. Поснима, бе! Давай. Първото място не си го давам. По-стабилно ли? Защото скака сме двойка. Някаква табела. Пак табела, още малко. Вижда се. Вижда се, верно. От табелата се каза, че се вижда и то наистина се вижда. Но това беше много малко, аз мисля, че поне ще толкова има. Айде. Давай, Джули. Виж кой е яко утре. Една вода си имам. Добре, че беше и тук този човек, дече ни разказва да си купим вода, че нямаше да оцеля аз. Щяхме да умрем от жажда. Не сме се взели. Да. Влизаме. Влизаме в пещерата. Виж там е Марио. И е там също. По кореми или по дупи ще слизаш? Само вляво. Няма да пипаш. Красота.
по-малки от Снежанка. Но Снежанка все още остава 10 метра. И там 35 метра, широчина 30 метра и височина 10 метра и половина. Ръстът на пещерата е на 4 милиона години. Пещерата е била обитавана временно за кратък период от време от тракийско племе, без че в пещерата на 1 квадратен метър се наброяват над 300 сталактита. Сантиметър от сталактитите на пещера Снежанка е изчислено, че израства в 120 години, а 1 сантиметър на сталагмита, образованието долу, той нараства за 160 години. Буквата М ще така. Тук е и самото царство на Снежанка. Тук са и двете джудженца, които се тръгнали към Снежанка. Това е лявото, носи и букет с рози. На главата на звяра, защото едното му се вижда големия нос. Моите мартонки са... Оле, и моите... Свръх. Се ли ви пещера? Да. По-хубаво дяволско. И аз веднага почнах да си гледам тиктока. Има тази е по... Нас е много голяма, но тази е по-красива. Другия път изтигли един от двата пръста и да видим коя пещера ще е. Ягодинската с сафари, каза Анджела. Да. Джулия Анджела избра ягодинската, Джулия избра магурка. Първо на ягодинската. И на кози стената искам и на... На кончето искаш ли? И на кончето искам. Не. Не. Аз ще сляза пак първа. Чих се първа, ще сляза първа. Тук си заслужава поне да дойдем пак. Не бързам, просто съм първа. И няма да ме изпреварваш. Той винаги иска да е първа, но не е. Аз съм първа. Кой има там, тате? Ей, там нещо ще му ликаше. Нещо си. Се тая. Крън, мама. Не, онова на порчата дете е на пуща. И пещания, като добре дай. Малко ромко си. Не ми се получи. Искам да видя това дърво, каква чупка прави. Аха.
Ей, сега ще ви тук. Ето го дървото, за което говорим. И тук има. Пак се опитах да пранкна и щупих дървото. Не е верно. Нека минем, а виж колко парче е. Виждаме. Колко парче. Нека почна да Успешният такъв опит беше на бащата преди 20 години. И какво ти направи? уж я болеше коляното и като хукна през гората не знам да я стигне. Това е тераса, пата ела. Оле! Ау! Ето, и да гледка. Удобна планина. Ей, това е. Връх яки. Искам снимка, моля ви се, Джули, снимай макар. Какво ще кажеш, паде? Хайде, слизаме. Отидем да видим кучетата. Знаеш кое е най-хубаво? Дойдохме по това време на година. Да. Защото лятото... Приятно за изкачване, да? Той човека горе каза, че надолу са парзаля. Тия хора как качват нещо? Еха. Как качват тия води, дето ги продават там горе, бе? Как зареждат там? Не знам, сигурно има черпи. Ще тия обаче планинарите, бе. Магарите, нулета.